Чуваме ясно от Тодор Каменов какво иска в дефанзивния план, да затворят пасовете между линията. Всички състезатели на бяло-зелените са в собствената половина, защитават се доста умело, смея да кажа, моряците. Влиза тук Димитров, ето го, неразбирателство там, ето го и първото попадение в тази среща след добрия удар на Давид Георгиев. Ето го удара на Георгиев, добрата намеса, топката тук е поварно, но при добавката Мартин Андонов се разписа в 48-та минута на тази част. Точно 3 минути бягаха на възпитаниците на Йордан Юруков да открият своята голова сметка.